Здравейте, хора, за Матия! Не сте добре дошли в Развъдник за лисици, където днес ще реагирам на себе си. И Боян също, как си? Добре съм ти, как си? Завладяните вече коледното настроение, защото... Да, много ми е коледно, наистина тази украса, която си сложил, е толкова приятна и коледна. Сълзи ли имаш в очите? Да. Защото не ми звучиш много коледно, но приближаваме към Коледа. Я да видим кога ще бъде качен този клип. Днеска ще реагираме на семейни войни, нашия си епизод. Ами този епизод беше много забавен, защото, както може би сте видели, го спечелихме, или това не трябва да го казвам. Защо добре, трябваше? Ами защо този, го каза? Този епизод беше много забавен. Ама ще го включа, няма как да го отрежа. Нищо, този епизод беше много забавен, защото ние участвахме в него. Много як епизод. Не, беше забавен заради водещия. Да, защото беше облечен пускаше... като монахиня и между другото това... Днеска е 17 декември, така че остава само още един ден, от когато може да се възползвате от това да си купите коледен подарък от Кондан и той да дойде преди Коледа. В смисъл за себе си или приятел да си купите. Ти виждал ли си тия неща? Ти не си в коледната ни кампания с твоите стари дизайни на 3 години. На 2 и да, не. Тук ще намерите кринч шапка, това е новия ми дизайн. Кринч! Ето този кринч свичър. И каквото е останало от тетрадките за 15 септември, се обхвърш да го продадеш сега или да го пробутваш на децата, не също, се е срам. Всъщност го подарявам. Да, не, пробутваш цената на тия хубава подаръци не е по-висока от на другите подаръци, ама така че си го подарявам. Просто искаш да си изчистиш склада. И да, 4 тетрадки. Пробутани. Не са пробутани, подарени са. Та всичките тези неща можете да откриете ето там, където може да откриете и някакъв мръч на Боян от преди 4 години. Ами, не е скоро, може да е от по-скоро. А също там можете да откриете и криминалния ми роман. Не, всъщност това е военен роман. Пак за престъпления се разказвам, а повече политически. Можете да откриете армия Трите лица на войната, също ето тук, където до Коледа може да го поръчате и да го получите с автограф лично от мен. Така че ако тия подаръци са ви много скъпи, той е по-евтин. Може да пазарувате от там, а също от там може да се абонирате за канала на Боян. Аревате! Напишете това долу в коментарите, ако знаете как се пише. Виж колко е празнично. Самото начало, като влезеш... Чай да наплюя другото семейство. Това бяха добри, ние ще гледаме ли после части от другия епизод? О, не. От другия не. Ако хората искат, можем да реагираме и на втория епизод, в който участвахме. Само, да, че напишете там ни долу в коментарите. Ама защото там, според мен, ще е по-интересно да им реагираме на ония гадни кумове и куми. Ужасни хора! Напишете долу в коментарите, че искате да реагираме на втория епизод с не, наше участие. Не, много значително, няма да знаят какво да напишат. Просто напишете аработе! Ако искате да реагираме и на втория епизод. Тоест ще. Аз тук наши, че изглеждам много тъжен. Да, имаш не. А не бях. И освен това, бузите ти изглеждат още по-големи. Много големи. Аз нямам виж... толкова големи бузи вече. Ами те ти казаха да си махнеш шапката, ама не, те е срамо от това, не е верно. Дал Господ. Да, да. Дали ще седа с шапка. И аз им казах, ами да, ако няма проблем, защото не исках да си махам шапката, защото винаги когато си махна шапката, после трябва да си пипна главата, за да си отместа косата, за да си я сложа. Да. Което при моите общо 8 косама е гадно, защото се омазняват много. Много по-бързо от нормалните няколко хиляди косама. И затова предпочитам да не си свалям шапката без причина и да не си пипам главата без причина. Добре, я разкажи, ти преди това имаше някакъв бив с Цецо още преди да почнете. Какъв бив? Просто му се подиграх, че само пие ракия. Не бих го нарекал точно бив. И той изобщо това не го спомена обаче в топ. Спомена го. За ракията ли? Да, споменаха му го в слушалката, а той и друг път го спомена, а те са го изразили. Има много неща, които са изразили. Да. Това е появяване на човек в Prime Time. Аз не мога да разбера защо го правят. Те с това предполагам продуцентите искат да кажат, че Цецо е много скучен и ако не се облича така, хората няма да го харесват. Ама това според мен не е така. Ама те си го харесват така или иначе? Жената не става за нищо, мъжът пие само ракия. Това е хумора на Цецо. Днес разбрах, че онзи отец от съседния манастир, който никога не ни дава ракия, се споминал. Ракия! Еми, така ли, той тая ракия ни обещава все за следващия живот, но истината е... Виж, че това, дето отгоре, виж как... Това е расото на поп! Прилича се едно, това са боксерки, това е еластика на боксерки и към него са закачили просто черната... Дали това е повишение в службата неговото или уволнение поради нежелание на дали пиенето с ближните си, като в типичните... Ние тук виж какви сме малки и неподготвени и забравихме да кажем семейни войни. Изгуби се контекста тук, аз не знаех, че трябва да кажем семейни войни, защото по принцип трябва да има причина за това. А той говори, типичните ракия! Съм поканил новия отбор в Логород. Това е отбор, в
който грехът от моя гледна точка е покорил умовете на двойките до толкова, че се сложили сина да увере негативите на отбора. Това пък какво трябваше да значи, аз не мога да разбера. Аз съм сигурен, че самият Цецо не знае това какво значи, просто го е прочел и там. Двойките нещо да убере греха. Кво ти пука? Първи рун търсим 6-те най-популярни отговора. Попитахме 100 мъже. Довършете. Мога да бина без много неща, но без... Залагаш ли кой ще натисне първи бутона? Залагаш ли? Аз не помна. Той. Какво не мога? Алкохол. Какво не мога? Алкохол. Не бе, много добре. Справяш се по-добре, отколкото на тия предварителните кастинги, дето ми... Да, аз бях много добре човек. Аз ги разцепих на този епизод. Аз направо този специално въпрос беше супер малумен. Някакви очевидни неща, които трябваше да ги има, като отговор ги нямаше. Е, ма те вече си пияница. Те се учат от малък. Правилно. Еха, браво! Винаги добре, дай, било... това беше до някъде очевидно. Винаги ми е било много смешно човек как си крещят. Има го! Ние не го ли крещяхме? Аз това крещях, защото ми беше смешно, но винаги аз са... Аз някога се обърквах и го крещях, когато не трябваше. Примерно другия отбор казва нещо и аз почвам. Има го! Винаги когато отговориш ракия, това ще е на първо място. То се знае. Без алкохол не може. Даже горе пие, пише и ракия. Бо, ти пиеш ли? А какво, ракия или алкохол? Имаш ли домашен любимец? Да, какво, куче или ретривър? Представи ми кой е в отбора по роднинските връзки. Добре, така, аз съм Боян. Да. Аз съм сина на Милена. Да. Това е моята майка, прекрасна. Ти с това си известен всъщност. Така е, тя майка ми е... Сина на Милена. Покровителката на... На Оверлога. Това е нейният приятел Жоро. Той знаеше, че Жоро беше перфектен за семейни войни. Трябваше да има повече жоровци в отбор и щяхме да спечелим. В смисъл, щяха да спечелят. Това е Поли, тя е... Това е тая. Тя е Поли, тя е много готина. Това е тая, Поли. Това е Мъци, нейното гадже и един от най-известните ютубъри. Много ми хареса това кринджево движение, човек беше много ютубъри в България. Сега да минеме на мама. Готова ли си? А той тук нещо си говорихме с него, нали? Или гръбшно съм запомнил? Не, после. Тук само му ги изговорих един по един, после вече като минава през всеки да ви пита. Това тук беше срязан кадър, което е в момента сега минаваме на мама, преди това нещо друго си говорихме. Да, ама не, нямаше нещо тук. Попитахме 100 мъже. Мога да бина без много неща, но без... Какво жена. Не мога? Без? Жена. Кой ти каза? Да! Ми това не е ли един от най-очевидните отговори? Аз щях да го дам. Мъжа без какво не може, без жена. Без какво не може, без секс. Без какво не може, без ракия. А знаеш, ти като каза секс, нали, после и като го нямаше и майка ми вика, е, исках и аз да го кажа, обаче ма беше срам. Да каже секс. сега. Ризата е малко като ризите на банани с пижами. Какво това? Мини банани, дет с пижами. Жоро, с кого занимаваш? Ами с много неща. Не ми е интересно, добре. Попитахме се. Савич. Това беше горе-долу малко готино, да, като не е по сценария. Горе-долу до някъде забавно. Не, мен ми харесва това. Сто мъже, довършете. Мога да мина без много неща, но без... Колата. Да. Да видим къде сме подредили ние мъжете. Има го! Има го! Какво се изрва тук като лъв? Има го! Позиция. Та на този въпрос беше много тъпо, защото те, нали са, въпроса е попитахме 100 мъже. И това трябва да е като ключовата дума мъже. И ние да си помислиме за нещо мъжко, което биха отговорили мъжете. Като е жена, секс, ракия, салата. А те тук супер много са се задълбочили да решат те без какво не могат. Без колата, без цигарите. Ти си Поли, какво ти пише на тениската? Пише, че тихо поправям граматиката. Тихо поправяш граматиката? Това при всяка жена е така. Абе, жените за нищо не стават, мъжете само пият ракия. Довършете, мога да мина без много неща, но без какво не мога. Храна. Мъци, сега ти си... Гледай тук колко тъжен изглежда. Ми стреснат си някакъв такъв лига. Ама аз изобщо не бях стреснат. Аз супер си пях, даже някакви шегички му правих, те повечето са ги изразали. Най-известния такова. Ми ти го казваш. Не го казах аз, Бог го каза. Какво му е кринджовото? Аз не гледам. Един от най-известните казах да, сега. Да, браво. Тъй, сега. Абе, ти видя ли си ония мим? А някакви във Фейсбук бяха качили, че... Моника ти го прати. Да, че това било най-кринджовото нещо мъци в семейни войни. Бъд аз... С тениска на Нирвана и шапка на Bring Me The Horizon. А това някакви това... връждуващи групи ли са? Не, просто това някой го беше дописал в коментарите. Те, някой като почне да се пени на тракията във Фейсбук, само се чуди по какво да плуе. Да те попитам. С мене.
имаш и някакви неща. Виж колко сладко и невинно се е смя. Изобщо не беше толкова уверен, колкото по принцип. Да. Идеално продължавай. Много харесвам така. А чак само те питам, хубави или лоши, да знам дали да ги гледам. Хубави, разбира се. Само хубави неща, само говориш хубави за мен. Как лъжиш? Какво лошо съм казал за него? Лъжиш в национален ефир. Всъщност, какво лошо казвам за който идея в моите реакции? Да, да. Буквук. Естествено. Да. Добре, не, че ги гледам. И аз ще говоря хубави неща за него. Супер. Обаче кофти шапка си взел. Така. Иначе си готина, ама шапката ти кофти. Абе, нещо в аутфита ми тук явно не е наред и никой не иска да ми каже какво. С Нирвана и Bring Me the Horizon, защото не слушам нито едните, нито другите. Мога да бина без много неща, но без какво не мога. Секс. Според мен е очевидно, не знам дали чакай, са го дали. Чакай, само те питам, вие от колко време сте заедно? 2 години. Е, затова ти секс още ти е в главата. Абсолютно да, това е. Е, просто Павлина е луда. Аз отговорих секс, защото мъжете на средна възраст, само това им е в главата, на нас не. Не знам, явно на тебе ти е. Не, на нас не ни е това в главата. Ние не сме толкова сексуални, колкото мъжете на 40 години, които... По принцип не им пускат толкова често и не могат толкова лесно, колкото нас да си намерят секси. И само това им е в главата как да опънат нещо по-младо. Баче, секса бихме ли го казали? Моля, минеме без него. Може. Без секса, моля да... Разбира се. Да, да стигам до Криско, че оня урапче го докара. Той е мой, без секс, ще само като го гледаш и... Най-забавният батъл беше накрая между Мъци и Криско. Ами че аз го помлях. Има кола, има ракия, има ядене, няма секс. Няма кола. Кола. Не, няма. Там какво пишеш? Кола. Кола. Ви сега не знам в провинцията как го наричат, ама това е кока-кола. Добирай се, не, не, не. Гледай, мъжете сме странно племе. Гледай какво пише горе, алкохол, ядане, кола. Та интелигентност, дето искаш да е такова, тури е там за... Това е моята типична вродена интелигентност. Без какво не може мъжа без секс? Това е най-интелигентният отговор. Чакай сега, защо сте се... Ти ли си влогър, освен него? Да, да. Така. Това беше много тъп въпрос, но благодаря. Той откъде да знае? Ти ме представи мене като влогър. Ти си сина на Милена, аз съм влогър. Добре. Защото аз говоря глупости постоянно. А вие какво правите? Попитахме... същото. Ама в интернет. Ама в интернет. Мога да мина без много неща, но без какво не мога. Телевизия, интернет, нещо такова. Развлечение, някакво такова си. А, да, е телевизия, развлечение, топлофикация, горе-долу панелен блок, ток, електричество, бънджи, скокове. Кажи си сегичката, като съм казал всичките неща. Чай, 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 аз по неща, бе. Стой, бе, дай едно. Едно ми трябва. Едно, защото отговор е един. Телевизия и интернет. Добре, с това почна. Телевизия и телевизия. Интернет. Телевизия. Телевизия и интернет. Окей, ще го приема за едно. Телевизия и интернет. Еми, ако може да се приеме. Вестници, медии, зърваме си глава в жълтите. А с колко канала и колко мегабита интернета? Е, вечер какво правиш ти сега, като се легнеш, като седнеш на дивана? Телевизия гледаш? Тук са ли казаха, му ти каза, че по цял ден пия ракия. Така е казал и по цяла вечер. Абсолютно. Така съм казал. Не веднъж. Те оттам го знаят, Цецо. Всъщност никога не съм казвал, че по цял ден пия ракия. Просто по цял ден говори за ракия. Изгледай си целият епизод. По цяла вечер пия ракия. Е, слушай го, момчето. Аз не съм присъствал. Не, гледайте му канал, чето е. Найде, нали, найде, да ги гледаме тия работи. Добре. А ето откъде абонатите ми толкова много нараснаха. Мъци, казва, че пия ракия, гледайте му канал. Да видим сега първосигналните мъже, какво ще измислят. Футбол, да. Благодаря. Ива? Приятел. Ади? И аз мисля, че е футбол. Фудораки? Футбол. Сега представиш си да се окаже приятели. Да сме на малко шапката. Да се окаже приятели и мъжът ще отговори, че не може, може да мина без жена, но не може да мина без приятели. Футбол. Макар че бих се вързал за приятелите, може би, не знам. Обръщам се и поглеждам. Обръщам се и поглеждам. Сега. Няма го! Няма го! Йей! Да видим какво има още на таблото. Шеста позиция. Сън. Сън, казали. Секс не. Няма да кажат мъжете секс, ще кажат сън. Еми, може да трябва да спят повече, за да работят, за да правят секс. 21 мъже са казали какво? Да. Е, 20% от тия са казали цигари. Ама, като се замислиш, възрастните мъже наистина пушат много цигари. Разбирам, че си пушат, обаче това, нали, е без какво не може да мине мъжа. Не мога да мине. Без какво не може да мине. Зависими възрастните. Ама това е за мъжа. Не е да питат някой човек без какво не може да мине и той да ти каже, еми да се замисли и да си каже, еми аз не мога без това, не мога без това, не мога без онова. Питат хората мъжа без какво не може да мине. Без цигари. Ръцете зад гърба. Попитахме 100 жени. Назовете една част от бойлера. Е, що забавихме се? Може да кажа, жена си, жени сме питали. Ма нищо, той ще и без Саша да е хикс, така че така. А, е, това беше нещо като подсказване. На мене на последния рунд, аз веднага натиснах и Цецо веднага вика, кажи какво. Аз вече имах нещо в главата ми, обаче ако нямах, нямаше да имам никакво време да измисля и щях да получа хикс веднага. А то сега Тодораки натисна и Цецо почна нещо да си говори с майката и той през това време можеше да си измисля отговор. Кажи, Тодораки.
мека връзка. Е, са, не е хубав отговор, ама поне можеш да измисли някак. Абе, ти нормален ли си, бе? Бе, как ще кажеш мека връзка, бе? Знаеш ли какво е меката връзка на бойлера? И сега Цецо, смени си отговор, не, късо, смени си отговор. Предполагам, но... Чули! Нямаше да кажа. Виждаш ли си Хикса? Виждаш ли си Хикса, облечен като Милена? Дъкни. Какво? Мека връзка, бе, ти слушай сега отговор. Кажи, Милена. Награвате. Аз съм българче, бе! Как така става, че аз все се прекарвам и все намирам най-малкия болен? Ами не знам. На тебе за какво ти е по-голям болен? Свързано с бойлер, има ли дете да работиш? С бойлер нямам абсолютно нищо свързано. Добре, значи крадеш нещо, защото занимаваш много неща. И това няма общо. И това ли не правиш? Колега съм ти. Прави някакви гримаси през цялото време. Той се е баба на Цецо. Колега съм ми! В кукленият театър. Ма колко хубаво! А той какво е там, кукла? В смисъл Цецо? Не, Цецо е актьор по принцип. Ама в кукленият театър, в Русе? Не, в Русе не. Ма те актьорите всички са колеги. Значи ние актьорите можем много неща да сме зидаромазачи, водопроводчици, електричари. Монахини, ловци. Назовете една част от бойлера. Това е целият въпрос. Нема това повече. Е. Да, сега ти трябва да дадеш отговор. Да. Реле. Реле е хубава Реле. Думичка. Не бе, то сигурно много неща но има. Това няма да го кажа жена. Изплав, да, но аз не би го казвала, не съм жена. Само да попитаме Поли, аз много харесвам жени с име Поли. Изключително много харесвам. Но ми кажи къде е релето? В бойлера. Поли го закова. Той тук даже нямаше как да изсипе шегичката, както на мен ми правеше. Муци, ти смяташ ли, че има реле в бойлера? Да. Внимавай, а така, защото е до тебе. Естествено, че така, има. Тя каза, че има и то релира. Обаче, първо ми кажи, какво работиш? Аз само май тебе не питах. Ами в момента работя в магазини. То да, най-безинтересното за накрая. Ние тука кукли. Назовете една част от бойлера. Копченцето, което предвидключва бойлера. Това е женски отговор! Няма уред, машина или каквото и да е, което да нема копченце. До сега такова не съм. Трябва да има копче, бе, хора. Иначе как ще го включиш? Как ще го включиш? За жената трябва да има копче. Копче! В смисъл за жената? А жената трябва да има копче, от което я включваш и тя през другото време спи. Няма значение какво е. Копче. Браво на Поли. Браво, Поли. Браво. Ей го копчето, топ отговор. Глед сега. Браво, Поли. Ама позна, браво. Не, позна. Е, виша, каква е дива. Да, аз имах много малката идеи за това, защото, нали, тук пък основното нещо, ключовата дума е жена. Ти ли и трябва да са някакви простички неща. Аз мислех за копче, за лампичка, за стрелка. Мъци, попитахме 100 жени. Назовете една част от бойлера. Женски отговор, сега. Женски отговор би трябвало да е стрелката, която показва температурата. Да, има стрелка, тя показва температурата, жената би трябвало да знае дали е топла водата, да. Да, смисъл. Поглежда... По-простичко е. Тихо, ще спиш на терасата, не дей. Това павлина непрекъснато го използваше. Кое? С това, че ще спиш на терасата. И не знам в какъв момент спря да бъде забавно, но може би седмица след като заживяхме заедно и сега Цецо пак и напомни за това. Не така, не е сложно. По-семпло. Всички полета са готини, ама са и отвратителни, отмъстителни гадове. Вервай ми, брат! А преди малко вика, че много обича всички полета и сега... Вервай ми, кажеш ли, Поли, не я обиждай повече. Има 12 години напред. Има го! Има го! Матин беше много слаб играч, в смисъл никакви отговори не даре. Копчето, стрелкичката... Ми не е ваш. Копчето е на първо място, стрелкичката я няма. Сега то откъде не, да знам? Абе, стига се оправдава, чак. Виж, аз тогава задавах правилни отговори само. Отдаде са. Въобще не знам какво са казали тия жени. Копче нагревател. Така, съберете семейния съвет. Така, искаш ли ти пиша Хикса да не се излагаш? А, не. Ето виж, даже Цецо ти казва, че нищо не става от тебе. Да, но той така ме провокираше, аз давах само правилни отговори, а ти нищо не даре, човек. Ти буквално заби отбора, даре само Хиксове. Ма ние спечелихме. Назовете една част от бойлера. Ами една типична жена ми се струва, че това, което е най-очевидно да го види, така е лампичката, това светлинката, дали работи или не работи. Лампичката е идейно. Е, виж, копченцето, лампичката, стрелкичката. Ама да, е, ама не. Е, как ги смешаш трите, кое няма да го има и кое ще го има. Стрелкичката няма да го има. Да, естествено, защото знаеш, че знаеш. Не, защото светлинката е много по-очевидно, отколкото стрелкичката. Която е до светлинката. Да, обаче, хора, светлинката ли виждате първо или стрелкичката? Ами в тъмното сигурно светлинката. Ами абсолютно, да. Обаче, аз... Ама виж сега, неговата стрелка, защото мене също стрелката ми беше отваряш вратата и първото нещо, което виждаш на бойлера, е това големото нещо с стрелката. Ето, виж Цецо го казва, той е участвал в 2000 предавания, той знае. Жените... Ама стрелка няма. Има не, няма стрелка, да брат, няма стрелка, да, питай Павлина, защо няма стрелка. Няма стрелка. Ами да, няма стрелка, аре стига се обяснява. Това де ти показва каква е температурата, го няма, има лампичката и копчето. Говори с Павлина, нали, има жена, питай, тя не би казала стрелка.
Очевидно. Еми ти явно си жена, бе ти си знаеш. Абсолютно, да. Сега ти кажеш лампичката, дали не има да им е същото? А, какво каза? Да, ама не. Да не би да каза, то може да е същото. Не, то е много лесно да имаш сформирано мнение и да знаеш кое може да и кое не, когато това вече се е случило и знаем какви са отговорите. Ма аз още тогава си мислех, че стрелкичката няма да го има, лампичката ми звучеше по-правдоподобно, просто той се опитваше да ме смачка психически. Тогава защо каза, че мислиш, че е същото? Дали няма да е пак лампичка, стрелчица? Добре, женски отговор, ламба! Давай! Има го! Има го! Има го! Браво на жените! Аз тук май скандирах, няма го! Нали си чу преди малко, ми сигурно и това няма. Това той го каза и аз просто го повторих, защото той вече ме беше провокирал психически, ме беше атакувал. Психически. На една трета от ръста ти психически го натоварил и го провокирал. Не го питах какво заминава, Жоро го питах какво заминава, Поле питах какво заминава, мъци разбрах какво заминава. Аз го заминава, аз го заминава, аз го заминава. Ма не, тя сама се излага, да. Съвсем основно различно висше занимание. Добре, въпрос. Попитахме 100 жени, назовете една част от бойлера. Сега. Термометър. Да, това също. Аз и стрелкичка и термометър, ти вече си казала тъпи отговори. Тя... Това са тъпите, тъпи, гадни отговори, да. Които няма как да ги има. Но... Ама то термометър и стрелкичката е буквално едно и същото. Стрелкичката е една термометъра. Къде е стрелкичката иначе? Разбира се, съвсем е много по-интелектуално извисена лампичката. Къде е термометър? Къде е лампичката? Спри! Кой? Термометър. Термометър, разбира се. Ако един болен няма термометър. Какво беше това одобрително кимане от тебе? Ти не си ли забелязал, че той одобрява винаги хората, които... Не, не от тебе. А, от мене, защото ми е майка, аз винаги трябва да се съгласявам с нея. Ами е, сега явно не трябва вече. Вече не ти е майка. Майка, не. Защото сега не се съгласяваш. Не, ти... защото тогава беше на място, трябваше да... Тебе позициите ти не са не се провокират от това. Ти какво мислиш от някакви външни фактори? Не, напротив, ти така се натаманяваш, че да бъдеш прав според другите фактори. Не, напротив, просто вече след като се е видял, че стрелкичката няма да е съвсем ясно, че няма да е термометъра, защото стрелкичката е в термометъра. Ма защото е там не е било вече съвсем ясно. Беше. Там, тогава защо правиш? О, да, да. Защото съм по телевизията, има беше срам. Назовете една част от бойлера. Криско. Кабел. Извинявай, повтори. Кабел. Криско. Кабел! Извинявай. Кабел! Кабел. Кабел. Да. Копче, нагревател, лампичка, кабел. Що па не? А сега като се замисля, много логично да е щепсел. Е, това са хората, разбират, знаят как да дават очевидни отговори. Жица, а ние тук лампички, термометри. Жица, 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 пълна паница. Ето да е, забавен е до някъде. Не, той когато не се старае, когато не му е по сценарий, е по-забавен. Човека това работи. Да видим двата неразкрити отговора. Шеста позиция, тръбичка, да. Примерно. Да! Тук аз му казах тръбичка и той вика, нали, тръбичка, да, и виж, излезе, че е тръба. Добре, бе, що не казахте тази тръбичка отде? И пета позиция? Аз си мислех за вода. Всъщност аз няколко неща си мислех, защото знам там, че е термометър, стрелкичка, вода, щепсел, контакт, такива неща. То даже не знам термометър ли е, термостат ли е, какво е точно. Трети рун, при мен идва Тади и колегата. Айде. Назовете някой, от който не искате да чуете израза. Нямам си идея какво правя. Тук вече поемам вината, този въпрос наистина ми е ба майката. Да, ти си много прост тук. Ама чакай, не дай каза какво си казал, да мога да чуят сами каква просто ти е. Ма ти май също даде пас. Не, добре, слушам. От мъжа ми. Той никога не знае какво прави. Ами това не е точно мъжа ми. Е. Ама айде, да, да, добре, айде. Защото да можеш да кажа жена ми. Мъжа ми, жена ми, половинката, няма значение, защото сме питали 100 човека, не мъж или жена. Тук си, тук си. Отговорът ти е лекар. Да. Чуваш ли го от лекар, не знам какво правя, край, не е на добре. Е, това ми е най-първосигналното, това ми е първото. Моя отговор беше правилен, аз казах майстор. Добре, лекар, да. А как би го казал прасенцето в кукления театър? Не знам какво да правя. Айде, нека малко рандом ефирно време да покрием, да видим. Нямам идея какво да правя. Назовете някой, от който не искате да чуете израза. Нямам си идея какво правя. Механик, автомонтьор. Абсолютно верно, защото му останеш без губ. Виж какво прави отзад. Да, защо бе, защо? С златни ръце. А, така ли? Аз да, мислех, го пея. Аз мислех, че това го правиш колкото в таква тъпа. Не, даже ще танцувам ти, добре ли си? Мъци. Що ти викат мъци? Как се казваш? Мартин. Мартин. Мартин и ти викат мъци. Така ми викат. А що мъци, а що не Марто, примерно? Защото аз на много Мартиното съм чул, че казват Марто. Не само той. И на мене са ме викали така, аз понеже съм Мартин, да кажа. Това мъци ми звучи като... Не, извиняй. Като какво? Като какво му звучи мъци? Не.
Не, извинявам. За да не бъда basic, Цецо. За да не си какой? Виж как ми... Това беше много гейско изказване, човек. Що? Да не бъда basic. Това си беше много готино, но той виж как я развали. Какво? Какво не чух? Посредствен ли трябва да е? Абе, да се отличавам, защото колко мартовци има. А, за да се отличава. И колко муците има. Значи аз да се отличавам, трябва да ми викат цвъци. Цвъци е идеално. Цвъци е лу, да. Не, не, той много добре се отличава с този аутфит. Попитахме 100 човека. Назовете някой, от който не искате да чуете израза. Нямам си идея какво правя. Сапьор. Колко си ми уверен да ми кажеш тази простотия. Ами ти какво щеш да кажеш тук? Майстор, както вече го казах. Ама ти го каза после. Да, и ще аз тука, кажа не, майстор. Аз за много неща се сещах тук, обаче... Това ми каза, ама защо ни... каза сапьор? Защото не се сещах за друго по-подходящо от това. Тук вече отговорите са дадени. Мислех за заболекар, обаче вече имаше лекар. Мислех за учител... И те тук вече се изчерпват тия... А... Учителя пък изобщо няма... Еми няма. За пилот и за шофьор не се сетих. Е, за пилот не се сетих и аз. Което е най-очевидното. Но сапьор, понеже това съм го виждал и във Фейсбук, че е, когато сапьор ти каже, че не знае какво прави, е много лошо. Не знам какви страници следващия сапьор, ама аз... Който обезврежда бомби. Да, да, много ми харесва това. Идейно е. Ама на Цецо много му да, харесва. Да, но той каза идейно е. Когато каже идейно, има предвид идейно е, ама няма да е на таблото, защото не е, не е комерциални отговор. Аз съм човек по идеите, съжалявам. Да. Идейно е. Що на мен също ми дойде, а преди малко като казах, отваряме капака и почваме, вадиме някакви неща, вадим двигател, да викаме това, па за кое в колата? Не разбрах. Не разбрах обяснението му, в смисъл това, че му оправдава. Ясно. Но сапьор също е идейно. Само не знам дали нашите 100 човека им е първосигнално това сапьор. Ние не каниме всеки ден сапьор вкъщи, не ходиме всеки ден при сапьори. Не е първосигнално, майто именно. Там имаше един отговор, дето е с 7 човека са го дали. Обикновено тия отговори са някакви деца по-непървосигнални и се надявах да мога да отворя един от тях. Ти разбирам, че за първ път тогава чу тази дума. Не, съм да, бе, да, бе, да, бе, да. Ма сапьор си е популярна професия. Да. Аз познавам много такива. Сигурен съм. В смисъл познавах. Сега познавам по-малко, ама. Аз съм в такива среди просто. А, това не си спомнях, че съм го казал. Аз го помня, не знам. Това ще кажа нещо на локално ниво. Значи той го прави богато, ти го правиш бедно. Това е много интересна перафраза на това, което казахме, но добре. Какво значи перафраза? Това ох, ти ли го направи? Ма, не знам. Защото много звучи като тебе. Ами аз тук вече му се изнервам, защото ние правим някакви шегички и той... Това, а, какво? Виж сега, нещо трябва да се отворя толковане. Аз съм стар човек, разбираш и някои думички не са ми ясни. Различен, като това начин, бесик... различен начин да обясниш нещо. А, да перафразирам искам да кажеш. Еми, да, да. Ама, деца, вика, оправиш се, кой е интересно? Теб те дават по интернет, аз по телевизията мога си говоря глупости. Това трябваше да е някакъв шейт ли? Теб те дават по интернет, мен не дават по телевизията, може да си говоря глупости. Ама всъщност то обратното, той там не може да си говори глупости, а ние тук можем колкото си искаме. Попитахме 100 човека. Назовете някой, от който не искате да чуете израза, нямам си идея какво да правя. Някакъв майстор техник, домашен. Айде пак се почва с твоите. Това са синоними, мъци. Домашен, телефон, плъх, хлебарки, майстор техник, горе-долу, инкасатор, той дето идва за тока. Аха. Ама виж, на мене много ми се зарадва на сапьора, на тебе. А. Ма той никой не ми се радваше, обаче че моите отговори бяха верни. Той затова не ми се радваше, защото той чува в слушалката, че са верни и не иска да са верни, за да ни изгони. Нямам си идея какво правя. От подчинения ми. И тя тук ми вика, ще я да кажа шефа, обаче вика си шефа ми е много очевидно ви казва от подчинения. Ама то това са вече рандом длъжности. И то после си беше шефа, реално. Тук изобщо не вярвам, че е възможно този отговор да го има, обаче все пак викам, има го! Попитахме 100 човека, назовете някой, от който не искате да чуете израза. Нямам си идея какво правя. Готвач. Готвач. Това Криско е много готин, нали то от края? Готвач. Ама... Ми не знае точно какво готви и дали ще бъде... Да, като жена ми, да. После му даваме име. Ива. Пилот. Пилот, това пашто. Моя сапьор, харесва ми идея, но е готино. То пилот ли? Какъв пилот? Това пашто е? Ти не забеляза ли, че точно отговорите, които са най-вероятно да ги има, той им се радва и тия, които ги... Обратното, да. Схвана. Нали те учат по 20 години, пък ги препитват на всеки 6 месеца. Ако не знае какво прави, но лош. Добре, Ади? Да. Пилот и аз. И ти за пилот. Да. Тодораки? Фризьор. Тук вече идват рандом длъжностите и аз можех да давам същите отговори. Ами фризьор, учител, инквизицията, палача... Пилот. Да. Добре. Пилот. Ето, никой почти не се е сетил за пилот, 7 човека. А сигурно на 6-то място ще бъде сапьор. При мен идват Поли и Ива.
Е, това па съвсем ме сдуха този четвърти рунд. На този етап от живота си аз разбрах, че не съм наясно с това какво се върти в главата на хората и не ги разбирам напълно. Ами, с килограмите и дядо Коледа. Защото е така. Попитахме 100 човека в цели числа, кратни на 10. Колко според вас тежи дядо Коледа? Това беше много... Павлина на забавен кадър. Ти все едно не си виждала дедо Коледа, бъде. Чак па се замисли какво да направи. Кажи, 110. Да. Е, това беше топ отговор. Цели числа, сега ясното, че ясно е, че топ отговор ще, да кажем, 100. А беше 200. А беше 200. Е, това не мога да... Чакай да не сполваме на хората. Да, да видиме Поли какво ще каже. Ти какво смяташ за дядо Коледа? 200. 300 милиона. Аз тук си мислех, че топ отговор ще бъде 100. Най-ми се вижда първосигнално, защото 100, айде 100 да. Кила не е най-дебелото нещо на света. Да, обаче е 100, смисъл 100. Да, то това си е най-цялото цяло число. Той дядо Коледа не е па да кажеш някакъв прекалено дебел, топ отговор се оказа 200. Е това на Павлина, чакай. Браво, Павлина! Направо, не знам. Браво. Сега се чуда, аз ли нещо съм ненормален или хората, които са давали ти отговори, не са съвсем наясно как изглежда един 200 кг човек. Ами... Той почти не може да се движи като хората. Ти виждал ли си 200 кг дядо Коледа? Не съм виждал и по-слаб дядо Коледа. Мъци! Колко тъжно. Той тук каза нещо. Ама изрязано. Не помня. Ние доста си говорихме там и доста неща си изрязани. Няма как, ти трябва да имаш 45 минути, от които основното съдържание ти е най-важно. Еми аз ще кажа 100. Мисля, че е по-логично от 200, ама пък 200 е топ отговор. Да, кръгло е. Няма логика. Да, логика няма, ясно, да, 200 има, защото да няма 100. Правилно. Аз тук вече съм се предал. Разбирам, че съм неадекватен, че съм ненормален, не съществуват сапьори, няма стрелки, нищо няма и това. Сега ще се окаже, че топ отговор е 50 кила или 500. Кръгло число. Да. Ама хубаво е. Вече бам! 100. Много. Колко ти жедел Коледа? 100 кила. 100. 100. Заковахме 100. Има го. Има такъв рапър. Ти верно ли това каза? А не знам, не си спомням да съм го казвал. Беше много тъп. Аз на него, защото виждам, че и той не знае какво е бейсик. Значи откъде да знае, че има рапър 100 кила. Има такъв рапър. Има. Да, много е сложен въпрос. Наистина... Дай. Матурите бяха по-лесни от това. Значи, аз ще кажа 150 по пътя на логиката. И пак да, пак се движим в пътя на логиката. Някаква логика няма там. Ти нали ги видя какви бяха другите отговори? Някакви супер рандом. 150. Еми не, значи, щом няма логика, значи е добре. Аз съм виждал 150 кг хора горе-долу. Какво? Ми иде така те гледа. 150, аз съм за. Може, съгласен. Да видим. Има го. Браво! И тук аз си мислех, че ще 180 и 120, то беше 180 и още... И аз се колебая. Колебай се. 300-500. Добре. И трябва да вземеш едно от двете като решение. 120. Е, тя тук е, по твоята логика дава някакви такива отговори. 300-500, 600-700, нещо такова. Това е на Павлина логиката. Как стигна до 120? Първо това ми дойде на ума, но го казах последно. Това не е ли мъцитата сега? Да, мисля, че това е. Моля те, служи да се радва жената. Служи. Жоро, като джудженци ще ми дадеш отговора. Ама само да вметна, аз там не съм актьор. А, добре, че стана края на предаването, да. Да, ама той се опита да го каже, ама Цецо не го... Колко според вас тежи дядо Коледа? 300. Колко според вас тежи дядо Коледа? 250. И Поли 100 подговорите, тук как се е дигнал самочувствието. А ти какво завиждаш? 1 милион. Ей, аз дадох топ отговор, даже от първия път. Един. И тя от първия път даде топ отговор. Ама от второ казване. Звучи ми много коледно. 250 и звучи коледно. Не звучи ли коледно? Така. Мъци, разбираш ли на къде отиват нещата? Ма това тук беше добро, аз това не се бях сетил, но добро беше. 250? Че звучи коледно и той като го обърна към финансова гледна точка. Но намека за 250 си седи да знаеш. Кой намек? Така, попитахме 100 човека. Цели числа, кратни на 10. Аз между другото тук се бях отказал. От шегичките на Цецо ли, да? Не, от мислех се, че ще загубим. Аз така го усещах. С 250 на Павлина. Ма какво ти пука? Попитахме 100 човека. В цели числа, кратни на 10. Колко според вас тежи дядо Коледа? 160. Абе вие все едно сте уния на пазарите с картарчевата, дядо Коледа и баба те. Как път нацелихте 160? Да. Ама тия бяха доста по-приятни събеседници от каката и кумовете. И... Не знам, ние почти не се говорихме с тях, нито пък с каката и кумовете. Да, ама как беше просто... Да се забавлявате с най-достоверното предаване в национален ефир, което е единственото имащо честа да ни представи по-забавен и достоверен начин семейните отношения, скритите мъдри... Скритите мъци... Мъдри. Скритите мъцри... Какво казал Мъри?
160. 160 за кова кантара мъри. Сега, поглеждам и... Има го! Е! Точките при влогарови. Резултата 189 на 181 и гръв в центъра и да видим кое може да... Видя ли ме? Не. Направих така. Резултата 189 на 181 и гръв в центъра и да видим кое може да на таблото. На пета позиция килограмите са колко? 130 кг. Е, тук е якото тото. Какво му се караш тук? Не знам, не помня. Абе ти ли ще ми кажеш, бе? При този резултат и двата отбора имат огромен шанс да играят бързи пари. Всъщност няма как да имат и двата отбора огромен шанс. Имат 50 на 50 шанс. Пети рунд. При мен идват Криско и Мъци. Аре, дуета значи, на годината, Криско и Мъци. Тук, нали видя Криско, колко Криско... беше такъв някакъв блак и аз колко съсредоточен отивах на там. То се вижда кой ще спечели. Криско фичеринг Мъци. Виж какви сме спортсмени. Вие не бяхте така. Попитахме 100 човека. Назовете световен град, за който можем да кажем, че буквално мирише на пари. Видя ли ми ръката? Аз да. Не. Аз не успях. Мъци. Лас Вегас. Браво! Там не мирише! Там не нам говорят! Когато си там и за първ път даваш отговор, няма други отговори, включително сигурно и на бързи пари, е така е много по-лесно да дадеш някакъв отговор и там да го има, защото никой друг не е дал такъв. А за мен тук Лас Вегас беше най-очевидния, обаче па след това вече, не знам, може би... Дубай беше също много очевиден. Ама аз за Дубай нямаше да се сета, а за Монако изобщо. Лас Вегас и реки. Видя ли се с Павлина каква проява на нежност направих? Я. Ами тя тръгна да ми дава ръка, застанах до нея и направих така. Бо ходил ли си в Лас Вегас? Не. Как бе вие в интернет ходите навсекъде? Ох, той още живее през 2008 година, когато имаше Google Earth и можеше да отидеш навсякъде с Street View. Ами не, то все още има, но вече не е толкова вайрал. Мене ми е много готино да го правя. Назовете световен град, за който можем да кажем, че буквално мирише на пари. За никой, защото парите не миришат. Това буквално е новата паразитна дума, която най-много се тя използва. Тя не е нова, тя е доста вече да, ама сега вече се използва. Буквално, literally. New York. Как му викат големата ябълка, що? Всеки път, като дам правилен отговор и ма контрира. Не, тук отговора ми просто е фрапантен, забравете го. Защото ябълките са големи и жълти и зелени. Ти не помниш ли отговора ми? Не, я. Еми, защото нали там са всичките крипторалоти, валути, там ги въртат. Там ли? Аз помислях, че не съществуват, мислях, че са виртуални. Там е банката за криптовалути. Имах предвид акциите на Wall Street. Не разбирам много, ама само ти кажа. Бъди сигурен, че и Цецо не разбира и не знае как да те контрира за това. Нищо не разбираш, криптовалутите не са там, а както и да е. А къде са? Трябваше да го питаш тук. А къде са, като не са там, Цецо? Още два. Милена и Жоро. Попитахме 100 човека, Милена е първа. Назовете световен град, за който можем да кажем, че буквално мирише на пари. Всъщност Милена не е първа. Буквално! Милена беше трета. Ама... Лондон. На друго ми мирише, там ама нищо. Айде да видим. А това пък защо? До нас понеже се сетих за Лондон, ма исках да има някакъв отговор, дето наистина е свързан с пари, с акции, с криптовалути, с казина, с... Мирише на пари. Ще изцепа страхотна глупост, но се надявам да се оказа ли Дубай. Не е страхотна глупост, да си беше добре. Страхотна си е. Да. Париж. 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 Има едно жена накрая. Да отидеш до Париж, трябва да дадеш пари. То където и да отидеш, и тук в Костинброд да отидеш, пак трябва да дадеш пари. Не искам да напрягам, ама в тебе е хляба и ножа. Вече се отпусна, нали? Вече не. Няма как. Е, това беше добра шегичка. И тук стигаме вече до един момент, в който аз вече не се сещам за град, в който ти мирише на пари. Еми... Може би Токио, може би Хонг Конг, може би Пекин. Лос Анджелис. Да. Ма и аз нямам идея всъщност. Аз те слушам. Тук чакай, ти вече се вкара в филма обаче. Попитахме 100 човека, развете световен град, за който можем да кажем, че буквално мирише на пари. Токио. Що па да го няма? И ти тук си спечелил от тотото ебаси. Викахме аребате през цялото време, да, това се чува. Да, аз това щях да кажа. Мисля, че само веднъж се чу, че викаме аребате. Монако! Вие мислете, кои двама ще играят бързи пари. Трябваше да взема Жоро. Да. Казваше различни отговори от тебе, ние двамата казахме еднакви неща. Да. То шанса да стигнеш до 200 точки на бързи пари е много малко. Ама той ако беше казал тия неговите дропчета, дето никой не се сети от нас. Да се пазиш, защото тя като замахне и ти трябва да се дръпаш.
Само че те не знаят, ама нищо. Ето, поздрави на жената вкъщи. Тук аз сега нещо друго разбрах, че на загубили отбор дават дъската, а на спечелили отбор дават точилка. А ние спечелихме и не ни дадоха точилка. Дават ли точилка? Ами мисля, че да, защото там нали не, има точилка и такова. Не, просто за всеки път дават различно. Ама аз винаги справя съм виждал да дават такова. Не знам. Дъска. Желая ви весела и усмихната вечер и естествено ви очаквам пак. Чао! Чао! Боко и двама ще се излагат там. Аз видял ли ме как? Чао! Аз и Муци. Майко! Е, защо? Еми, защото... Защо, Майко? Видя, видя, що? Е, какво видя? Еми, нищо не направихме за това. Смисъл, аз направих ти не. Е, какво аз не? Ми, на предпоследния въпрос... Не беше... Времето ти започва да тече след като почита първия въпрос. Нещо типично японско, което започва с буквата С. Слушай. Ей, браво, е това беше много такова бързо първо сигнал. Ако знаеш колко ми се ходи тук до туалетна човек направо, исках да свършва тия 15 секунди. Един вид карантия. Пас. Уред къщи, който се върти. Пералня. Какво свързваме с формула? Едно. Е, що това, това беше топ отговор, нали? Да, да, да. А ти виж колко концентрирано и бързо ги отговаряш, въпреки че защото те исках, са гадни. Исках да върва. Това с карантията беше много гадно и е то последния. Ма не, то просто това с карантията, наистина, то вид карантия не е живот, нали, от какво животно. Еми, какво е? Дропчета, бъбреци, сърчица. Аз така зададен въпроса го разбирам по този начин. А може би. Но и майка ми и Жоро го разбраха по друг начин. А пък може би щях да го разбера като дропчета, сърчица, като с. Кажете, една карантия. Затова трябваше да взема един млад и един стар. Съчетание с думата промишлен. Пас. Един вид карантия. Местна, свинска. Местна, от софийската ни карантия тук, на местно ниво. А не мога да такова, не мога разбера, защото този тъп промишлен не се сетихме. А зеленчукова карантия. Промишлен дизайн. И аз съм за суши, но го обичам да хапвам. Много е яко. Да видим колко са точките на суши. Странно. За мен е странно. Сега няма да спълваме, ще видят хората какъв е топ отговор, ама странно е, че суши има 15. Ами явно хората не обичат суши, това е. Може ли за саке да са се сетили, бе? Кой знае какво е саке? Аз съвсем случайно знам какво е саке. Кой е саке? Не знам какво е саке. Ракия. Ага. Ракия само че японска. Свинска. Свинска карантия. Не може пак, какво пречи? Свинска карантия, свинска. Я да видим колко са точките. Друго си е пилешка, човешка, агнешка, зеленчукова. Дропчета, сърчица, бъбърчета. Да. Ама представи си, говорят си двама човека, един вид карантия. Какъв вид е тази карантия? Дропчета! Не е ли странно като разговор? По-скоро, какъв вид е тази карантия? Ами свинска? Мене така ми звучи по-логично. Ами тогава ще кажеш свински дропчета. Уред къщи, който се върти. Ми пералната ми. Я да видим колко са точките на пералня. 48. Поне. Ето това примерно е много гаден въпрос, защото и аз нали се сетих за пералня. Да, ама ти не каза нищо друго. Да, защото... Миялната не се върти, сушилня може би... Събра 87 горе-долу колкото искаше, връщай се при отбора. Мъци, заповядай при мен. Виж тука как му влизам, все едно ще го бия. Нещо типично японско, което започва с буквата С. Суши. Пас. Ама виж колко съм бърз. Да, пас. Пас, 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 не, пас, най-логичното, когато от първия път не го оцелиш и е вече даден отговор, да кажеш пас, за да можеш да имаш време да помислиш и после да го дадеш. Един вид карантия. Свинска. Телешка. Уред къщи, който се върти. Пералня. Пас. Какво свързваме с формула? Едно. Две. А то няма такова. Има три. Какво свързваме с формула? Може да е математическа формула, може да е формула химическа, може да е... Да, математика, химия. Имаше го, той каза, че го има. Да, ама аз когато вече ми е хрумнало формула 1 да, и си мисля за коли и друго не може да ми дойде. Съчетание с думата промишлен? Пас. Нещо типично японско, което... Саке. Ето, тук вече съм го... Просто когато не ми е веднага в главата и не мога да изстрелям втори отговор веднага след първия, казвам пас. Съчетание с думата промишлен. Сега трябват ни 113, за съжаление и двамата сме наясно, че не си ги събрал. Яд мен, че не можахме. То няма как да можем. На първите 4 от общо 5 въпроса пас. Ние дадохме абсолютно идентични отговори. Може би затова е добре единия да бъде млад, другия да бъде по-възрастен. Нали това казах аз и усилия... Или единия да бъде жена, другия мъж. В смисъл да имат някакви различни... Да. И каза саке, много съм радостен, защото онзи не знае какво е саке, ще да го утепам. Аз тук се очудих, че не ми е хрумнало самурай. Ами е хрумнало саке. Но както и да е. Японска ракия, любимото ни нещо. А, на него. Так. И да му покажеш как се пие. Дай да видим саке. А, така! Чули го?
Какво? Работа. Кой го каза? Аз. И най-накрая се го включи, защото още 10 пъти в този епизод го казах. И той каза, свинска типа телешка. Добре, айде телешка, ако не свинскаш е телешка. Каква друга? Абе, дробчета, сърчица. Един път, един от вкъщи, който се върти. Понеже на пералнята чухме това, после каза пас. Я ми кажи, освен пералната, друго сещаш ли си? Ами мялна щях. Мялна, друго? А, мялна щях, не сушилня, да. Какво свързаме с формула? Ако не, едно, две. Ти така мога да караш 3, 4, 5, 6, 7, 8 до 100 някъде горе-долу. С формула 100 няма. И две също няма. Да. Аз даже тук казвах някакви неща, ама ние през цялото време тук си говориме нещо. Ема мъци, ти имаш 45 минути време, те трябва да правят епизод час, половина иначе ми. Аре стига си мръмва тогава. Ама не просто, защото тук през цялото време изглежда се едно съм някакъв супер сдухан. И една дума не казвам, защото те ми ме оставят само когато казвам до. Ами като като ги казваш тия неща. До. Я да видим колко са точките на формула 2. Съчетание с думата промишлен. Тука се надявах, че като каза първия път пас, викам втория път, че му дойде нещо. Поне шпионаж, бе, брат. Е, казвам шпионаж. Шпионаж. Това аз не бих се сетил, но има смисъл, да. За нищо не бих се сетил. Да. На следващия е ясно, че нямаме топ отговор. Един вид карантия, 43 души са казали дропчета. Това ли каза Жоро? Ако бяхме ги казали... Защо, господи, защо? Ако това не се беше случило и е сега пак ме питат за един вид карантия и даже ми дадат повече от 20 секунди време, аз пак ще отговоря свинска, телешка и така нататък. Никога няма да се сета за какъв вид е тази карантия, ами дропчета. Съчетание с думата промишлен, 40 души са казали и за мен е странно ток. Промишлен ток. Нямаше да се сетя за промишлен. Аз не правя разликата, тока би е еднакво. Без да, който удря и тамета на диваня. Еми, какво? Благодарови днес обаче извоюха победата и за тях живота в метока ще продължи поне за още един епизод. Останете с новините по нова и лека вечер от мен. Ако бяхме останали за повече епизоди, според мен щяхме много да се изморим, защото ние участваме в 5 и щяхме да участваме наведнъж във всичките. И това наистина е много изтощаващо. Вие тук го виждате 40 минути, но то около час някъде е. Повече от час. Повече от час ли бяхме? Еми, това беше хора днешния епизод. Надяваме се да ви е харесал. На екраните пред вас може да се абонирате за канала на Боян. Там мерси, може да намерите и Мъци магазина с коледни подаръци, които ако поръчате до утре, ще получите подписани и преди Коледа задължително. Иначе след това не даваме гаранция, че ще бъдат преди Коледа. Също и новата ми книга Армия, трите лица на войната можете да поръчате оттам и да видите предишното видео. Казвам ви, аре бате. Армия бате. Армия бате. Чао бате.